Здравейте на всички. Най-напред искам да поздравя 10-те финалисти в тази годишното издание. Наистина, за мен също това е едно голямо признание, без да омаловажава важността на конкурса в предишните години, но в тази трудна година наистина да попаднеш в финалната десятка е голямо признание. Поемам темата от господин Василев и съвсем накратко ще ви разкажа по какъв начин се случва конкурса и през какви етапи преминава. Мислехме, че доста сме говорили на тази тема, надявам се да не ви оттекча, но така или иначе ще го кажем още веднъж. Тази година кандидатите, които подадоха документи за конкурса, бяха над близо 100, така че това наистина е така, доста показателно за важността на този конкурс. Първият етап, през който преминават кандидатурите, са критериите за допустимост. Това са три критерия. Компанията трябва да има над 50 служители или над 10 милиона евро оборот. И ръководителът, който кандидатства от името на тази компания, да е бил на поста си повече от 2 години. Имахме няколко такива кандидати, които отпаднаха на този етап. Следващите, които продължиха, преминават през следните етапи. Оценка на финансовите показатели на компанията, ръководена от съответния кандидат. Това, на което искам да обърна внимание в този етап, е, че финансовите резултати на компаниите не се сравняват между кандидатите. Такова едно сравнение би било непоказателно за постигнатите резултати на компаниите, защото компаниите са от различни сектори, по различен начин осъществяват дейността си. Така че за нас, когато създавахме методологията на конкурса, логично решение на този казус беше да сравним кандидатите с компании от техния сектор, с техните преки конкуренти, с сектора, в който те оперират. Така че на този етап ние правим финансов анализ не само на компаниите, които кандидатстват, на кандидатите, които кандидатстват, а още близо 300 компании, които оперират в секторите на кандидатите. Втората оценка, която поставяме на този етап, е оценка на добрите управленски практики. Това са практики за управление на компанията, за управление на човешките ресурси, международни и местни стандарти за управление на качество, управление на околна среда, управление на рисковете системи, интегрирани системи за управление на рисковете, счетоводство по международни и български счетоводни стандарти. Няма да навлизам в подробности. На този етап компаниите получават оценки с различна тежест и заедно с оценката от етапа на финансовите показатели, фирмите и конкурентите с най-добри резултати влизат в финалната десятка. Това е етапа, на който се определя финалната десятка и това са хората, ръководителите, лидерите, които виждаме днес сред нас. От тук нататък предстои последния етап на конкурса, който е много важен, защото в него оценяваме личностните, управленски и лидерски качества на 10-те финалисти. Това се случва по метода на 360 градусовата обратна връзка. Тоест, на този етап провеждаме интервюта с кандидатите, интервюта с техен пряк подчинен и интервю с непряк подчинен. Резултатите, които получаваме при тези интервюта, сравняваме с възприети международни стандарти за личностни качества и характеристики и на тази база поставяме съответните оценки. Още веднъж, заедно с оценките от етапа на оценка на финансови показатели и добри управленски практики,
излъчват победителя в конкурса. Още веднъж искам да подчертая, че уникалното на този конкурс е, че методологията се прилага без наличие на жури, само по оценки, поставени през трите етапа на конкурса. Пожелавам на всички успех!